Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да направите този супер лесен и бърз грим с наситено червило в бели цветове. Така че ако ви е интересно да видите как направите този грим, може да останете с мен. Започвам с изравняване на основата. Използвам Extra Elastic Fondue Tena в цвят Nude. В предишни видеа съм ви споделяла колко много харесвам този Fondue Tena. Това е един от любимите ми Fondue Tena на Иван. Много бързо се прелива и също така мисля, че ми пасва цвета доста добре. След това ще използвам комбинация два коректора. Един е много светъл, другия е много тъмен за под очите, но ще използвам двата цвята, за да постигна желания ефект, защото не искам да е прекалено светло зелената под очите. Първо преливам с пръст, след това ще използвам четка. За скулите ще използвам контуриращото дуо, като с четка за контуриране нанасям от бронзанта. Може да сложим и на носа от него. Ще използвам хайлайтера в комплекта. Придава много красиво естествено сияние. Особено ако сте с жълт подтон на кожата, ще е идеалният хайлайтър за вас. Ръжа, който ще използвам, е от друг подобен комплект. Много харесвам този руж, не веднъж съм казвала, защото изглежда много естествено. Ефектът на скулите, който търсим, е все едно от студа леко са ни порозовяли бузите. Стигнахме до веждите, ще използвам комплекта за перфектни вежди, който много харесвам. Нанасям първо мъничко от ваксата, за да фиксирам косъмчетата, после по-лесно да залепне и самата пудра. Стигнах до очите, използвам палитрата Stone Taupes в неутрални сиви цветове. Има даже лек розов подтон в цвят номер 2. Ще използвам такава палитра, защото е по-неутрална и според мен добре се връзва с червилото, което е в по-тъмната гама. Знаете, когато гримът е ежедневен, но искаме една от зоните да е малко по-силна, е добре да изберем само, примерно, очите или само устните, тъй като червилото, което съм избрала, е много наситено. Реших, че очите трябва да са по-неутрални. Нанесах цвят номер 1 на целия клепач и сега номер 3 в сгъвката на окото. С мъничка четка нанесем цвят номер 2 в центъра на клепача, защото той е много красив и има лек блясък. И след това с голяма пухкава четка, отново цвят номер 3, ще прелея всичко. Ще използвам цвят 4, който е най-тъмния, за да придам дълбочина на миглите. Мога да нанеса от него малко и под долната линия на окото. И очите ни са готови, трябва само да сложа спирала. Ще използвам една от любимите ми спирали на Avon от серията Luxe. Харесваме, защото е с силиконова четка, която много добре хваща всички малки косъмчета. И има мигли. Център на нашия грим днес е това красиво червило от матовата серия в цвят Berry Blast, който е наистина уникално и като го видях се влюбих в него.
Няма да използвам олив, така че трябва да се нанесе доста внимателно, защото цветът е доста тъмен. И така изглежда нашата завършена визия. Червилото е просто уникално. Харесвам страшно много тази серия. Матовите червила на Avon са едни от най-хубавите според мен на пазара, защото едновременно с това са матови, но въобще не сушават устните. По-скоро финишът е сатенен и изглеждат много красиво, цветовете са страхотни. Berry Blast определено вече е един от любимите ми цветове. Така че надявам се клипът да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк, да се абонирате за канала на Greenbox и ще се видим в следващото видео. Чао!